Roblox евент? Това не се е случило от много време, няма да ви лъжа. Безумно дейт. Голем моле. Правиме вътре, по-бързо, по-бързо, по-бързо! Вътре сме. Така, какво се случва? Съмър мечката! На! Доктор Сънбер! Hit the goal, go into the hole, the hole. There's a hole in the gondola. Oh, it's a goal! Already. Yo! What the Bam! What? The fuck you mean Oh! Окей, разбрах. Как се... Е така? Па! Разбира се, че интернета ще спре. То няма да стане, то смисъл. Едно видео не мога да направя без интернета да спре. Ето тази проби също е съгласна. Окей, отвърнах се. Трябва да тази тъпа има две топки сега. Има левел 2, има левел 1. Не знам каква е разликата, обаче ще удара. Ето тази топка с пълна мощност. О! Йо! Аз съм бати, добрия. Готов съм, let's go! Сънбер! Е това. Окей, като гледам цялото това нещо е basically go и някакви мини игри, I guess. Activate targets with to go. How do I activate? Как да активирам target? I guess се пром да удара. Отиваме тука. Hit the target! Let's go! Honey Circles, не че нямам като 1000 от тях. Тя 2000 даже. И сме готови с втория quest. Hello, Сънбер! Damn, този парашют е много прелестен. Окей, да. Activate target. Активирам този таргет. Ето така. Активирай се. Окей, хора, свърших с третия квест. Мисля, че третия квест, това не съм сигурен. Окей, хора, мисля, че буквално свършихме с квестовете на Сънбер. Очаквах повече. Сега искам да огледам дали има още някакви нови неща, освен Сънбер. Хора, това беше всичко от апдейта.